Добър вечер. На 28 декември започва централната емисия новини. Аз съм Петя Петкова. Ето и водещите теми. Министерски съвет реши. Втори лифт в Банско ще има протести за и против страната. Земеделци от Кюстендилско поискаха законодателни промени за безстопанствените животни. Увеличава се нелегалния внос на препаратите за растителна защита. Зелена светлина за строежа на втори лифт в Банско. На заседание на Министерски съвет правителството гласува промяна в плана на управление на Пирин по искане на община Банско и възложи на екоминистъра Нено Димов в спешен порядък да вземе всички мерки по екологичното законодателство. Решението на правителството ще бъде обжалвано от природозащитни организации в съда. Еколози от 30 неправителствени организации за пореден път излязоха на протест в защита на Пирин. С такава атмосфера под прозорците започна първото единствено заседание на Министерския съвет в двата работни дни между празниците. С една извънредна и изключително важна точка в дневния ред. Разрешение за възможно строителство на втори лифт в Банско. Очаквано, еколозите не са съгласни с това решение, като се аргументират така. Закона ясно казва, че не може нови ски съоръжения и нови сечи в националния парк. А ние продължаваме да бутаме в тази посока, не ние, а определени хора със своите протежета в Министерски съвет. Тази концесия в Националния парк в момента трябваше отдавна да бъде отнета, защото в момента се ползват двойно по-голями площи от тези, които им бяха разрешени. Екоминистърът Нено Димов уверява, че законодателството и всички процедури по изграждането на втори лифт в Банско, които включват и обществено обсъждане, ще бъдат спазени. Местната общност иска работни места и развитие на туризма, аргументира се той. Местните са заложници между концесионера и законността. Техният бизнес е подчинен на монополисти. И даже и да пожелаят да развиват някакъв бизнес, който им осигурява наистина стабилни доходи, те трябва да ходят и да се молят и да се кланят на олигарха, за да им разреши. Според еколозите, с така гласуваното предложение за промяна в плана за управление се дава карт-бланш 48% от територията на Пирин да бъде застроена. Затова от коалицията, за да остане природа в България, ще обжалват решението на правителството в съда. А по повод обвиненията, че еколозите са зелена мафия, коментарът е такъв. В България, за съжаление, определени медии обслужват интересите на олигарсите и на задкулисните интереси. И всеки, който си позволи да надигне глас срещу статуквото, бива оплют. С приетите решения от правителството ще бъде направена сериозна крачка не само по отношение на решаването на проблема с ски зоната в Банско, а и за създаването на условия за планински туризъм в Пирин. Това заяви по време на правителственото заседание вицепремиерът Валери Симеонов. Той съобщи, че по същия начин ще се подходи и към другите планински курорти в Стара планина, Родопите и Витоша. Контрапротест организираха жители от района на Банско. Местните затвориха главен път Е79 край Симитли в подкрепа на изграждането на втори лифт в курортния град. Над 500 протестиращи се събраха пред спортния комплекс в Симитли, тръгвайки с плакати и знамена към главния път. Кореспондентът ни Снежана Любенова с подробностите. Мълчаливи, но единни, хората от цялата област Благоевград се обединиха в подкрепата за изграждане на втори кабинков лифт. Знак на протест блокираха международния път за Гърция. Искаме да стане крайно време. Това не е само за Банско, това е за цяла България. Защото Банско не е това, което беше. Нашето поколение катереше пистите с ските. Децата ни ги теглише трактор. След това се яви първата въжена линия. Първата кабинка за внуците ми. Искам за правнуците ми вече да има втора кабинка. За да са бели хора, да не се суетят по опашките на кабинката. Толкова се развива туризма в Пирин планина. Вярвам, че ще има и повече работна ръка. Докато сега
сме със вързани ръце. А ние сме любители тук на планината и искаме да се развива туризма. На днешния протест в подкрепа за строителството на втори лифт се събраха хора от Банско, Симитли, Кресна, Струмяни, Сапарева, Баня. Идеята за развитие на региона беше подкрепена и от властта. Банско е емблематично за нашия регион и би трябвало да не се пречи. Но за съжаление, виждате, че една група от десетина човека продължават да пречат. Глупостите, които ги приказват тези псевдоеколози, вече трябва да са мръзнали на всеки, въобще никой да не му обръща внимание. Така че да, твърди сме областта. Необходимостта от изграждане на втори лифт в Банско се усети още преди години. С развитието на курорта туристопотока се увеличи. С това и опашките пред единственият лифт станаха километрични. Строителството на нов с нищо няма да наруши екоравновесието, смятат хората от региона. Мога да кажа на господата еколози, че връзката между Банска и Пирин е една неразривна връзка, която трудно може да се разруши. С решението за изграждане на втори лифт в зоната на Банско, живеещите в региона се надяват поминъкът им да продължи да се развива успешно. А земеделци от Кюстендилско поискаха законодателни промени в борбата с безстопанствените животни. Хората от няколко села в региона се оплакаха, че реколтата им е унищожавана системно от безпризорни коне, кози и овце. Земеделски производители от селата Соволено, Николичевци, Жабокрът, край Кюстендил, поискаха среща с представители на институциите, за да потърсят решение как да се справят с безстопанствените животни. Някои от хората се оплакаха, че от години реколтата им е унищожавана, а сигналите до полицията и общината остават без резултат. Предимно ги пускат следобедно време, вечерно време, сутринно време, даже съм виждал, когато сутрин отива с буса дадения човек и си ги прибира за през дена да не се понивите. Един път хванах каруца, която дойдеха, два дена ме разкарваха, снимаха, правиха снимки и накрая се оказа, че щетата била под минимума, който бил и затова не могло да се заведе дело и се прекрати, делото се прекрати. А щетата беше, две трети от нивата беше окосена, само че за момента те снимаха само за момента, която са напълнили каруцата, не всичките другите места, които бяха окосени. Унищожават и това става съвършено безнаказано. Законодателна инициатива няма по този въпрос и това е законът, от както чухте на срещата, от 70-та година и 4-та година. Така че това е положението. Хората настояха за законодателни промени, с които да бъдат защитени от набези и бяха категорични. Ако това не се направи, работата на загуба може да ги провокира да изоставят нивите си. Затова поискаха адекватна реакция от институциите, а оттам бяха категорични. След като направя този подробен протокол, мисля да го изпратя до всички институции, до централните им ръководства, да сезирам и за промени в законодателството и омбудсмана на Република България, както и правната комисия на Народното събрание, чрез народния представител Кирил Калфин, който е член на тази комисия. За мен е разколничето е това, да бъдат предприети ни законодателни мерки, които да урегулират опазването на селскостопанството и имущество. Ако тия всичките институции, които са отговорни за това нещо, не се съберат на едно място, т.е. и закона трябва да се промени тотално, защото той е толкова архаичен, че няма докъде. Четейки го, нещата са от 74-85 година. Това е смешно. Решенията по наболелият проблем с безстопанствените животни в нивите в Кюстендилско те първа предстоят. Проблемът с нелегалния внос на препарати за растителна защита остава нерешен. Необходимо е да се затегне контролът от институциите, настояват заети в индустрията. През последните няколко години нелегалния внос се увеличава. Това крие сериозни заплахи не само за селското стопанство, но и за цялото общество. Търговията с продукти с неясен състав е престъпление срещу човешкото здраве и околната среда. Нелегалните пестициди не са регистрирани и не са тествани, за да се докаже тяхната безопасност. Това е заплаха за цялата общественост. Вие може да си представите, че това са продукти, които по никакъв начин нямат данни за това какви остатъчни количества има в растенията, след като бъдат третирани те с тях. И в крайна сметка тези продукти отиват на нашата трапеза. Ето защо аз смятам, че много по-голяма заплаха са за обществеността. Те са заплаха и за самите земеделци, защото освен, че има опасност от
нерегламентирани остатъчни количества, има опасност и от повреждане на културите. Въпреки това има злоупотреби. Препаратите се внасят предимно от страни извън Европейския съюз, където са на по-ниски цени от законните. Този внос се увеличава. Ако допреди една-две години такъв тип продукти частично се използваха в Южна България, в момента ние имаме информация, че такъв тип продукти се използват много масово и в Северна България, Северо-Източна, Централна Северна, което смятам, че не е от полза за никой. Не е от полза, както казвам, за обществеността, така и не е от полза за земеделците, така и не е от полза за нашата индустрия, но не е от полза и за държавата в крайна сметка. Защото вноса на такъв тип продукти не носи нищо на държавата, защото тя всъщност не получава по никакъв начин нито данъци, нито нищо от тези продукти. Препаратите за растителна защита трябва да се купуват само от регламентирани обекти, а доставчиците трябва да имат разрешително. Задължително се издава касова бележка. Продуктът трябва да е с етикет на български език. Ако се съмнявате при покупката, може да се посъветвате с дирекциите към Агенцията по безопасност на храните. Звеното има публичен онлайн списък на фирмите, които имат право да извършват търговия с продукти за растителна защита. На потребителска тема. С 10% поскъпнаха ябълките на едро през миналата седмица. 1 лев и 43 стотинки струва килограмът на 22 декември. За сравнение, седмица по-рано цената е 1 лев и 30 стотинки, показва седмичния бюлетин на Държавната комисия по стоковите борси и тържищата. Поскъпване отчетено при портокалите с 5,4 и при мандарините с 3,4 на 100. Незначителен ръст има още при скумрията, сиренето с растителни добавки, цяло пилешко буче, брашно тип 500 и при лещата. Поевтиняване има при оранжерийните домати. Спадът е над 5%. С над 5 на 100 по-евтино се търгуват зрелия кромитлук и зелената салата. Понижение има и при зелето, бананите, ориза и захарта. Без промяна остават цените на картофите, морковите, оранжерийните краставици и яйцата размер М. Консумацията на птичия продукт се увеличава през последните години. Средно по 140 яйца сме похапвали през миналата 2016. За сравнение, 10 години по-рано, през 2006, потреблението е 133 яйца, средно на човек от населението, показва националната статистика. След фаза на покачване, започнала през 2016 към края на тази година, цените на някои основни аграрни суровини отново са под натиск. Това се отнася най-вече за млякото, свинското месо и пшеницата, сочи анализ на Германския земеделски съюз. До момента износът на пшеница от Европейския съюз е необикновено слаб, показват данните. Причината е силната конкуренция от Черноморския регион, най-вече от страна на Русия. Затова от юли насам експортът от Съюза е в размер на едва 9 милиона тона, с близо една четвърт под миналогодишното количество. Цената на хлебната пшеница в Германия в последните дни на годината се движи около 150 евро за тон, колкото е била и преди 12 месеца. Заради нарасналото търсене е поскъпнала фуражната пшеница. Развитието на цените през новата година ще зависи от търсенето на международните пазари, смятат анализаторите. Решаващо за износа от Европейския съюз ще бъде до кога Русия ще успява да продава своята стока и на какви цени. След слабите резултати през 2016, пазарът за говеждо месо в Европа през 2017 бележи ръст. С оглед на намаляващото производство от Германския земеделски съюз прогнозират по-високи цени през новата година. Рискове крият новите търговски договори, сключени от Европейския съюз. Като най-голяма опасност се сочи с погодбата с държавите от Меркосур, на които Брюксел предлага безмитен внос в размер на 70 до 100 хиляди тона всяка година. При млякото експертите очакват лек спад на изкупните цени. Вие гледате централната емисия новини. Остава да видите още. Биопроизводителите определят следващата година като изключително важна. И още, добро е качеството на билките през тази стопанска година. Анализатори отчитат добра зърнена реколта и по-високи изкупни цени на културите.
През следващите няколко години фермерите в Европейския съюз ще отглеждат все по-малко рапица, смятат от Европейската комисия. Причината е намаляващото търсене на биогорива. За сметка на рапицата ще се сее повече соя, която ще завладява все по-голям дял от пазара за хранителни масла и фуражи. Към момента рапицата е най-популярната маслодайна култура в Европейския съюз. През следващите години обаче се очаква промяна, тъй като търсенето на биодизел намалява, а европейското производство е под все по-голям натиск от конкуренцията на вносна и по-евтина суровина. Това ще доведе до свиване на площите. От Брюксел очакват до 2030 година те да намалеят с около 500 000 до 6 милиона хектара. Развитието се дължи най-вече на растящото значение на фуражния сектор. Близко бъдеще фуражната индустрия ще се превърне в основния двигател на производството на маслодайни култури, докато търсенето на суровини за биогорива ще продължава да намалява. При този сценарий печеливша ще бъде соята заради по-високото си наличие на белтъчини, прогнозират специалистите. През стопанската 2030-2031 година в Европейския съюз ще бъдат прибрани по-малко от 21 милиона тона рапица, което е с 1 милион тона по-малко, отколкото се очаква за до година. В същото време производството на соя ще нарасне до 3 милиона тона, предвиждат от Европейската комисия. Биопроизводителите определят предстоящата 2018 година като важна. Очакванията на бранша са свързани с новата селскостопанска политика и общата съдба на сектора. Без подкрепа с европейски средства биопроизводството не е конкурентно способно. В каква посока са насочени усилията, коментира Албена Симеонова. През март служебният земеделски министър Христо Бозуков обяви, че до 2020 година парите за биоземеделие и агроекология от програмата за развитие на селските райони са похарчени за 2 години вместо за 7. Причината – най-много средства, общо 65 милиона лева по мярка 10 агроекология и климат, са отделени за опазване на защитени видове птици, между които белочелата гъска. Една работна група сме създали и работим по промяна на правилата за биопроизводството, защото доста се изкривиха и виждането, и нещата, които са свързани с това производство. Не може да има там еди колко си стотици хиляди декари с биопроизводители, които стопанисват пасища и ливади, пък нямат животни. Това нещо просто не е сериозно. Или пък 10 или 15 хиляди декара биологична пчелица или 20 хиляди декара биологични орехи. За това трябва да се сложат съответните тавани. Българска асоциация Биопродукти участва много активно в дискусиите за бъдещата обща селскостопанска политика. Позицията на бранша се покрива изцяло с тази на Международната федерация на биоземеделските движения. От сектора не скриват и своите притеснения. Средствата да отиват предимно за малките, средните, фамилните фермери. Решението на Европейската комисия, вие сами решете как да прилагате мерките за агроекология и климат. Разбира се, Брюксел ще приеме, нали, тези предложения. Нас това много ни притеснява. Това е един нож с две остриета. По думите на Албена Симеонова, значителна част от биопродукцията се изнася на външни пазари като суровина за нуждите на преработвателната индустрия. А така страната ни губи добавената стойност от произведената продукция. Качеството на билките през тази година е добро, като това е от изключително значение за бранша. Високото ниво на продукцията е важно за намирането на пазари. А най-големи количества изнасяме за Европейския съюз. Успехи женем и в по-далечни страни, като Съединените щати, Бразилия, дори и Китай. Ето кои билки са обект на най-голям експорт. Има билки, които са традиционни, какъвто е липовият цвят, копривата, лавандулата. Това са билки, които много се търсят. Също така диворастящия кестен се изнася в много големи количества, шипката. Това са все билки, които от една страна наистина се оползотворяват нещата в природата, защото вие знаете, иначе кестена просто пада и загнива по улиците, докато тази година, по моя преценка, са се изнесли 500-600 сух кестен, което значи, че са набрани в страната над 1000 тона пресен. И това са все пак доходи за хората. От Националната браншова асоциация съветват своите членове да отглеждат билки, които са забранени за събиране или имат ограничителен режим. Тоест могат да се събират само в определени райони, определени количества.
Това е, например, медицинската ружа, валериана. Нямаме, специално на мен не ми е известно, да има някаква нова билка, която да се отглежда тази година. Преди 2-3 години имаше отглеждане на бял риган, който не е много типичен за България. Пазара беше предимно Гърция, сега това нещо като че ли позатихна. От асоциацията се оплакаха, че не усещат подкрепа от институциите. И тази година без развитие остана искането на билкарите за въвеждане на целогодишен лицензионен билет, подобен на ловния. Относително добра земеделска година изпращат експертите от Интелиагро. Анализаторите отчитат добра реколта от пшеница, царевица и слънчоглед и по-високи изкупни цени на културите. Не такава обаче е равносметката за пазара на плодове и зеленчуци. Най-голямото предизвикателство за родните производители е да осигурят достатъчна като количество и качество продукция. Основни пазари са Холандия и Германия. Ако ние успеем да създадем добър, устойчив бизнес в тези две направления, овощарство и зеленчукопроизводство, които да си проправят и с наша помощ, ако щете, пътя към външните пазари, подпомагането няма да има абсолютно никакво значение, защото цените, на които може да се реализира, обезсмислят 50, 100 или 150 лева на декара помощ. В рамките на годината Интелиагро участва в поредица от дебати за бъдещата обща селскостопанска политика съвместно с Института за агростратегии и иновации. В началото на 2018 експертите ще излязат с визионерска и революционна позиция за ОСП. Предстоят 2-3 години на въртележка, така да се каже, Брюксел, ще се сменят еврокомисари, европарламент, което не позволява особено радикална реформа в общата селскостопанска политика. Въпреки това, такава реформа за нас няма съмнение, че ще има малко по-нататък във времето и макар. И ние трябва да сме готови и нашата визия трябва да бъде в посоката, в която ще се разсъждава за бъдеще. А тя е как с много по-малко средства да постигне много по-добри резултати. В началото на следващата година у нас ще се проведе форум, посветен на производството и реализацията на пресни плодове и зеленчуци. Производители, търговци, износители и партньори по цялата верига на доставки ще се срещнат в Стара Загора на 16 януари. Интелифреш се организира за първи път в България. Община Балчик получи високо отличие във Великобритания. Добруджанският град завоюва флага на Европа за успешно управление на градската среда на традиционната среща на върха, която се състоя преди Коледа в престижното учебно заведение в Оксфорд. Ето и подробностите. Призът, връчен на кмета на Балчик Николай Ангелов, е признание за бързия растеж на региона, инвестиционната привлекателност и успешното управление през последните 10 години. Церемонията се състоя в библиотеката на Оксфорд сред представители на бизнеса и академичния елит от 55 държави. Конкуренцията е била изключително сериозна. Европейска бизнес асоциация Оксфорд, това всъщност е организация, която за 17-та година връчва такива награди на в различни области от живота, казах, имаше представители на почти всички социални сфери, бизнес и то различен тип бизнес. Имаше както огромни компании, примерно малайзийския Телеком. Предполагам, че ви е ясно, че това трябва да е някаква огромна компания. Малайзия е огромна държава. Имаше петролни компании от арабски, от Кувейт, което също е. Имаше университети, имаше болница. В рамките на престижния форум кметът Николай Ангелов е представил инвестиционния потенциал на Белия град. В моето приветствие аз казах на слушателите, че ние сме един малък, но богат и необичаен град. Използвах термина екстраординари. Няколко голф игрища, изключително успешен туристически сезон. Това са само част от успехите на община Балчик през изминаващата година. Древната история, запазените артефакти и богатото природно разнообразие също допринасят за привлекателността на Белия град. Така, екипът ни обобщи днешния 28 декември. Не пропускайте и късната емисия новини. Останете с нас. Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.